Уважаеми гости, първо честит празник на всички наши майстори. Днес е един чудесен празник, Свети Спиридон, който в Троян има особено силно значение. Добре дошли в галерия Серекова къща и както винаги по традиция ние на Свети Спиридон представяме някой много известен и добър троянски майстор и сега сме тук, за да представим двете художнички, майка и дъщеря, Мариана и Неда Личеви. Изложбата се казва Продължение. Малко по-късно ще разберете защо. Аз много кратко ще се опитам да ги представя, ако изобщо тук при това многохилядно посещение има някой, който да не ги познава, но тъй като се заснема откриването и трябва да има няколко думи за тях чисто биографични. Най-първо да кажем, че те са потомки на гранчаря Цонко Тодоров и всъщност са част от керамично студио Неда, което е сегашното продължение на керамичната работилница, която води своето начало още от 1956 година. И всъщност събира три поколения творци: гранчаря Цонко Тодоров, Мариана, неговата дъщеря, и неговата внучка Неда. И днес вече в това ателие всъщност ние виждаме, че тази традиция се е трансформирала и е придобила една съвременна интерпретация. Мариана е родена на 19 септември 1956 година в Троян и е завършила по това време техникум по фина и битова керамика. Това е сегашната гимназия, нашето художествено училище. И след това е завършила керамика при професор Венко Колев, чието име носи днес нашето училище. Мариана е била и заместник директор в това художествено училище. Била е моделиер в ТПК Троянска керамика, а днес и вече в продължение на много години управлява семейната фирма Лазурит. Пред мен Мариана сподели, че керамиката за нея е отпечатъка, който оставя в света за краткия миг от вечността, в който я е имало и не я има тук тая вечер, заедно със своята керамика. Дъщеря и Неда се ражда в София на 6 ноември 1979 година. Също завършва по това време с хупи и после художествената академия при професор Красимир Джидров. Неда е позната на троянската публика като изключително колоритен, жизнен, усмихнат творец. Тя е и изключително креативен творец. И тая изложба тая вечер говори именно за това. Неда, също е била преподавател в художествената гимназия. Работила е като художник-декоратор в Париж, като рекламен дизайнер във фирма за дестилация на етерични масла в Казанлък, като дизайнер на облекло съвместно с Венета Василева в нейната модна къща Коралия. Позната е освен с керамиката си, включително и тая вечер. Тук може да видите нейни стъклописи и експериментира с арт-фотография. Тук тая вечер само това нямаме. Но ще имаме и това в следващата изложба. И сега аз искам да поканя Неда да разкаже малко повече за сътворяването на тази изложба, за изобщо
нейните мисли, докато всичко това се сътвори, да разкаже защо тази изложба я кръстиха продължение. Изобщо тя говори много интересно, има какво да ни каже, затова не сме поканили някой специално да представя изложбата, но ви заповядай. Добър вечер и здравейте на всички! Радвам се да бъдем заедно днес на този празник. Благодаря, че уважихте нашата изложба. Искам да започна от това с нейното име. Казва се продължение, защото това е като игра на думи професионален дълг на всеки човек на изкуството, всеки артист да развива и надгражда себе си. Много се радвам, че най-накрая сбъднах един проект, който е от преди 15 години. Това са моите лампи, така както аз ги виждам, както ги разбирам и както чаках да ги направя. За тези 15 години събирах всякакви видове чаркулаци от коли, мотори, колелета, от камион. Имаме филтър на камион, нататък в една от лампите. През всичките тия години, 15, успях половината да ги загубя, половината да ръждясат, да ги лъсвам сега. Ето това е лагер на 15 години отдолу, който не успях да загубя. Там имаме, например, лампа с меката връзка на душа, която отдавна чакам кабела да бъде прибран. Нали? Винаги си чуеш на една лампа кабела как да го сложи така, че да не се вижда. Няма нужда, просто го подчертаваш още повече да се вижда. Другото, което много ми харесва е да смесвам различни материали, като открих, че към керамиката и метала, гумата е един много интересен елемент и материал, който подчертава още повече индустриалния стил, който аз обожавам. Така че ще видим гуми, оплътнения, семеринги, мисля, че се казваше, ми казаха на едно място. Ще ги видим навсякъде. Ето тук виждаме една наблизо. Така, това са моите експерименти, които чакам от така много години да ги сбъдна, да ги направя. Тук е момента да благодаря на Людмило, който отнесе всичкото сглобяване на тези лампи. Просто това беше нечовешки труд. И с тази лампа особено много се озори, и да се върти. Наистина той отнеси по-голямата част от вътре сглобяване и техническа част, за да могат да светят. На Данчо Петров също искам да благодаря, който пък помогна с източването на по-едрите форми. На този човек просто никаква форма не може да му се опре. На него също му благодаря, не знам дали е тук. Също искам да благодаря на момчето от колелетата, магазина за колелета срещу горското стопанство, който ми подари цяла чанта с зъбни колелета. И на него благодаря, ако е тук. За семейството ми за подкрепата и за разбирането, търпението и на тебе. Ти си в семейството. Друго. На Мариела искам да благодаря за това, че ни покани да имаме изложба тук. До сега не сме имали и се радваме да бъдем заедно, да бъдем гости. Какво друго? Аз иначе за работите ми мога много още да ви говоря. Например, ако видите огледало в ламарина сложено, това е защото оптически улекотява усещането за метала, за тежестта на ламарината. Това са едни такива похвати, ако мога да кажа. Да, за повече въздух в пространство и улекотяване. Друго. Мога още много да ви говоря, но да не вземам микрофона. Ако ти искаш нещо да кажеш. Аз първо искам да благодаря на всички тук присъстващи и на тези, които пък не можаха да дойдат и ни се обадиха. Много мило, много чувстваме се много поласкани и ни е много приятно, че така оценявате нашата работа, доколко сме се справили, вие ще прецените. Стремили сме се нещо по-различно да покажем. Аз не толкова, колкото тя. И през цялото време си имахме такива спорове,
Значи много е трудно с още един творец да работиш в една стая. Защото аз не се стремя, аз просто така ми се случи. Така че с нея е приятно да се работи, но и малко трудно. Значи на някои неща ни се доказват, аз като майка да кажа, но в същото време после виждам, че резултатът е много добър. И изненадващо и за мен, защото все пак аз съм работила повечето в тая в традицията и малко трудно ми беше да излеза от нея, но съм правила опити и доколко съм успяла и продължавам да правя и сигурно ще правя. Така че, но не съм имала толкова много време да експериментирам, колкото тя, например, защото пък аз трябваше да отговарям и за другите неща, като имаш предвид домакинство и деца. Така че, общо взето, двете накрая, да не говоря, че всяка вечер сънувах, че откриваме изложбата и викам най-после да се свърши това нещо, защото притеснението е, може би на моята възраст е по-така изразено и дали ще се представим, дали ще бъде добре, дали ще се харесат нещата, но общо взето, ами да, разбира се. Съси, ако искат да ги така че много е приятно да работиш, нали ви казвам с дъщерята, обаче има едно «о», защото е някой път така зарязвам и тя заминава на горния етаж, аз отидам, добре, че има 2 етажа, където да си работиме и на нея се слуша музика като се работи, на мен не ми се слуша музика и така. И след като се пръсим по етажа, всеки си търси къде ми е инструмент. На горния или на долния? Общо взето това е за нашата работа. Тя обясни как работиме и какво е искала да каже с името на плаката. И мисля, че що-годе се справихме, но накрая вече видяхме още доста неща, които могат да се направят, да се преустроят някои неща, да се направят нови идеи идват, което е много хубаво нещо. И мисля, че ще продължаваме. Да, продължаваме. Аз да кажа и за тока в Каленица. Просто ток да взема да го правя, защото е ужас да имаш ателие с керамична пеш и тока на Каленица. Просто мисля да отида в енергото и да им стоваря 2 коли с керамика съсипана заради този ток. Просто пред апел, ако има някой от енергото да сменят жители, не знам какво там да става. Но така, много е трудно да имаш в Каленица ателие. Аз това искам да кажа. Който работи по въпроса. Сега ще ми позволите за много кратко да поканя моята колежка, която отговаря за фонд керамика в Музея на занаятите, за да представи съвсем накратко едно уникално издание, което музея тази година издаде, тъй като то е свързано с днешния ден, с занаятите, а пък и вие участвате в него. Заповядайте. Това е произведение на изкуството. Да. Едно малко бижу. Добър вечер и честит празник на всички занаятчи. Бъдете здрави и вдъхновени. Поздравления на Неда и на Мариана за прекрасната изложба, която ни представят тази вечер. Сметнах, че днешния ден е много подходящ да представя едно издание на Музея на занаятите. Първо, защото Мариана и Неда участват в него. Това е едно издание много мечтано, дълго чакано и излязло от печат през тази година. Това е каталога Пъстри истории.
Не случайно е избрано това име Пъстри истории. В него са събрани пъстрите истории на 18 творци от територията, които работят на територията на община Троян, които практикуват различни занаяти и са различни по свой индивидуален начин. Също така всички те са членове на Троянския клон на Задругата на майсторите. Събрахме ги в това издание, за да ги представим като личности и като творци, всеки с своята индивидуалност. Каталога съдържа биографична част, в която дадохме свободата на всеки един от творците да представи себе си със свои думи и се получи една пъстра палитра от истории. В каталожната част също се доверихме на тяхния избор и всеки един представи себе си така както сметне за добре и така както предметите, които предостави за снимките, представят него най-добре като творец по този начин. Предговорът бе написан от Иво Милев, мисля едно име вече познато на троянската публика. За целта той проведе срещи с част от майсторите, посети ателиета, проведе разговори, направи снимки и в резултат се получи един много емоционален, много жив разказ за творци, за различни творци, за хора с много енергия. Той много добре ги е описал. Също така е описал град Троян по много интересен начин през неговия поглед. Признавам си, когато прочетох този предговор, много се развълнувах и видях неща, които не бях видяла до момента. Фотографиите са дело на нашия фотограф Цветан Тончев, на Иво Милев и на Георги Конов. Аз имах честта да работя по съставянето и оформлението на каталога. Смятам, че се получи едно много красиво издание, което с удоволствие човек да разгръща отново и отново. Каталога бе отпечатан с финансовата подкрепа на Елпром Троян, за което им благодарим. Може да бъде закупен в Музея на занаятите и тук в галерия Серякова къща. Благодаря за вниманието. Весел празник! И сега да кажа, че много се радвам, че тук сред нас са нашия кмет, госпожа Тонка Михайлова, и нашия заместник кмет, госпожа Вероника Тодорова, и да поканя госпожа Михайлова на микрофона. Добър вечер и честит празник на всички. Ще кажа нещо кратко, защото Мариела, като ме посрещна, каза: трябва да кажеш нещо, защото малко хора ще говорят. Тъй, че аз мисля, че след като не да е пред микрофона, няма защо да се запълват дупки в програмата, но много искам да кажа, че този празник е много важен за Троян заради вас, майсторите. Защото Троян обича своите майстори. Троян обича занаятите и троянеца, като предприемчив човек с верен усет за нещата, знае, че точно майсторите са нашата връзка с корените ни, които за нас, балканжиите, са много важни. Точно майсторите ни са днешния ден, с който се гордеем, и точно майсторите са нашата вяра в бъдещето. Мисля, че е чудесно това, че на Свети Спиридон откриваме изложба на едно традиционно семейство керамици, ако за не да може да се говори като за нещо традиционно, защото става дума за семейство, поколение от 3 майстори. Аз няма да представям изложбата им, ще кажа само, че е чудесно това допълване, сблъсък, хармония между по-традиционните неща, които Мариан направи, които познаваме като част от по-традиционната троянска керамика, и като материал, и като рисунък, и като стил. И тази експлозия от емоции, от предизвикателства, които не да ни представя за всяка следваща изложба все по-предизвикателни. Искам да
ги поздравя с изложбата, а на всички вас, майстори, желая продължение. И аз благодаря. И сега преди да отидем към финала и към виното, да кажа няколко думи, тъй като това е последната изложба за 2025 година за галерията. Да кажа, че още една удивителна и изпълнена с много творческа магия година остана зад нас, която започнахме с приказки за ангели и която продължава да ни носи вдъхновение и до днешния ден. През тези 12 месеца под нашия уютен покрив гостуваха галерии от съседни градове, млади таланти, вече утвърдени автори, български и чуждестранни музиканти. Отбелязахме годишнини на обичани художници и на самото художествено училище. С общи усилия и с много сърце сътворихме 12 запомнящи се изложби, а залите ни бяха изпълнени с много любопитство, възхищение, а понякога дори и с преклонение. Нашите книги за впечатления спазят живи всички тия моменти. Те са някъде там. Благодаря тази вечер на всички творци, които избраха галерия Серекова къща за дом на своите творби. Благодаря на община Троян, която и тази година се погрижи галерията да бъде топло поддържана и готова да посреща своите гости с една определена субсидия. И накрая най-сърдечно благодаря на моите безценни колеги от Музея на занаятите, които винаги ме подкрепят, за да не бъда тук съвсем сама. Днес завършваме годината с продължение. Продължаваме в следващата година. А на всички вас весели празници. И за финал съм приготвила, разбира се, по една коледна звезда за двете художнички, които освен всичко друго много обичам и са мои приятелки. Ами сега заповядайте да ги поздравите. Ето тук ще. Да, то вече е напълнено с цветя. Там сме поставили бяло, червено вино и на добър час на изложбата и до година. Поздравление за изложбата, че направихте празник в празника. И такова, продължавайте да продължавате. Чакай,